вчера Атака и БСП се скараха в Народното събрание. Коя от двете партии е по-голям русофил? Като разбрал за спора им, Путин обявил: спокойно, ребята, не карайте се. Рублъчки ще има и за Воленка, и за Мишенка. Как е на руски? Не се карайте! Не карайте се! Не карайте се! Не карайте се!